В крайна сметка действията на кадър, особено в първите дни след потушаването на революцията, са до голяма степен под пълния контрол на Москва и даже част от... Така, 4 октомври е датата, в която ноември вече... Ноември, да, разбира се. Ноември, разбира се, няма как да е октомври. 23 октомври започват нещата, на 4 ноември вече железният съветски юмрук се стоварва и тогава вече наистина започва голямата трагедия, защото атаката на е просто безпрецедентна атака срещу... Господин Киш, достатъчна ли е вече дистанцията на времето, което изтече от 56-та година до днес, за да можете вие, историците, да дадете еднозначна, категорична оценка на това, което се случи в Унгария през тази година? Jó a kérdés. Hát a 40 év elég is lehet, nem is. 100 év elég is lehet, nem is. Ugyanis Верително, че аз по едно стечение на обстоятелствата съм наистина унгарска възпитаница. Това сложи отпечатък върху целия ми живот. Аз обичам Унгария, унгарците, унгарското, така както българите. Говори София! Говори София! Предават националната радиостанция Христо Ботев, Радио София 2 и радиостанциите в град Стара Загора и град Варна. Драги слушатели, нашите микрофони са на площад 9 септември в столицата, откъдето ще предадем общомладежкия митинг